Здравейте! Днес ще покажа как да си поставите бързо и лесно пин-лок на визора. Преди да поставите пин-лока, първото нещо, което трябва да направите е да проверите дали е подготвен самия визор за поставяне на пин-лок. Това става като погледнете дали на визора има ето тези тук пинчета или винчета. Ето ги. Има ли визора ви такова нещо? Значи може да му бъде поставен пин-лок. Другото нещо, което трябва да направите, е да погледнете модела на визора и да изберете пин-лок подходящ за конкретния модел. Защото не всеки пин-лок става, за различните модели съответно са различни пин-локове. Иначе начин на поставяне е един и същи. След което вече се здобивате с пин-лок, който изглежда по ето този начин. Преди да го поставите, той идва в ето такава опаковка. Изваждате го внимателно от нея и гледате да не го докоснете в ето тази част, която е с уплътненията напред. Тъй като ако го докоснете тук, ще останат отпечатъци, по-трудно ще ги махнете, пък след това ще ви дразни, когато гледате през него. Обръщате визора ето по този начин, като е хубаво да използвате нещо гумено или някакво нещо друго, което да не го надраска, докато работите с него. Както казах, с уплътненията поставяте надолу, слагате в единия край ето тук, леко притискате и след това разпъвате хубаво визора, като не би трябвало да се притеснявате от разпъването, тъй като тези визори са направени да бъдат еластични. Ето, визорът е готов, пин-лока е поставен. След като вече сте го поставили пин-лока, може да минете така да го уплътните хубаво. Трябва да махнете това фолио, защитното, и всичко е готово. По същия начин може да го махнете, разпъвате и го махате от визора. По този начин може и да го смените. Хубаво е да имате предвид, че пин-локът е консуматив и на няколко месеца ще го сменяте. Ето как трябва да изглежда. За ориентир, пин-лок, както е тук, ще приближа да видите, трябва да се чете лесно и да е правилно. Това е посоката на поставяне на пин-лока. В момента този визор вече няма да се изпотява, ако се използва в влажно или студено време. Това е.